Един вълк пирувал с убитото животно от него. Обядвал, хранил се, всичко било наред, докато в един момент една костица му заседнала в гърлото. Той не могъл да я преглътне и след време е започнало наистина силно да го боли. Обикалял наляво надясно, чудил се как да се справи с болката, викал на всички, че ще направи всичко възможно, само някой да извади костицата. Накрая чаплата се съгласила. Казал му да си отвори гърлото и устата възможно най-широко, вкарала си човката вътре и извадила костицата. След това тя попитала, сега ще получа ли наградата, която ми каза, че ще ми дадеш? И той отговорил, бъди благодарна, че си напъха цялата глава в устата на вълка и я извади невредима. Винаги има едно на ум. Абсолютно винаги. Особено когато подаваш ръка на някой. Винаги мисли какво би могло да стане, ако наистина този човек не е това, което изглежда. Бъди предпазлив. Колкото и да е добър човека, който и да е човека, няма абсолютно никакво значение. Винаги помисли за себе си първо. Дали би могло да стане нещо, ако подадеш ръка? Дали не би ти отхапал ръката? Има много хора, които са много неблагодарни. Но когато са в беда, казват, че биха направили всичко така и така и така. И като помогнеш, следващия момент е готов да ти захапе ръката. Бъдете добри. Винаги, когато можете, помагайте. Винаги, когато ми се случи по някакъв начин на улицата, без значение къде е и с кого и каквото и да е. Винаги, ако мога, подавам ръка. Но винаги също така се предпазвам и мисля преди това. Дали е възможно да стане нещо, да се случи нещо, дали не се опитват да ме подлъжат с това. Винаги помагам така, че да съм предпазлив. Ако мога, сърцето ми е отворено да помогна. Но винаги едно на ум. Защото има супер различни хора, има супер лоши хора, има супер добри хора също така. Обаче не винаги нещата са така, както изглеждат и както някой ги казва. Вълка можеше да изиграе много хитър номер на чаплата. И да кажем, че беше решил това да го направи на капан, изобщо да няма никаква костица. Тя си вкарва главата в гърлото да извади костицата и край. Винаги знайте, че няма 100% сигурно нещо, освен че ще умрем. Това е единственото сигурно нещо в този живот. Да, разбира се. Без риск няма как да спечелиш нещо. Нещо качествено и стойностно. Трябва да се поемат супер много рискова. Обаче това не изключва момента, в който планираш този риск и обмисляш вариантите, какво може да се случи, ако направиш нещо. Какво може да стане, какво може да ти повлияе на теб, на някой друг. Винаги опираме до там да използваш мозъка и да видиш всеки един възможен вариант, който може да видиш. Затова също така е хубаво да имаш много добри приятели, които са ти наистина братя. Не просто парти приятели, с които да ходиш да пиеш, но ти трябва поне няколко човека, деца ти истински братя и да можеш да поговориш с тях, защото можеш да видиш абсолютно всички варианти и да ги премислиш какво може да стане и какво не може да стане. Обаче някой път може да изпуснеш нещо. Ако имаш 3, 4, 5 приятела, истински добри приятели, така събирате 10 очи. И тези 10 очи е много, много по-трудно да изпуснат някой детайл, отколкото ти самия. Бъди много предпазлив. Живеем в много тънък и бърз свят, в който всичко се променя за минути, за секунди, някой път даже. В момента, в който си мислиш, че някой ти е истински приятел, в другия момент се обръщаш, той го няма. Подбирайте си много добре, подбирайте си хората около вас, защото, както казват, ти си избора между 5 човека, с които прекарваш най-много време. И това наистина е така. Ако излизаш с отрепки, рано или късно ще станеш отрепка. Няма как просто. Няма да си съвместим с тази група хора, ако не станеш отрепка. Ако излизаш само с смели и умни хора, рано или късно трябва, дори да не си смел и умен, ти трябва да станеш смел и умен, за да останеш в тази група. Този урок го научих след като с приятели бяхме решили
да се изнесем, да отидем в друг град, да започнем да градим кариера, да започнем да градим бъдеще заедно. Това е след 12 клас завършване. Всички пътища са отворени. Тръгнах, преместихме се в друг град, намерихме си квартира, всичко е платено, всичко е готово. Един приятел не можеше да дойде в момента, в който се нанасяхме и затова говорихме по телефона, показахме му всичко, как изглежда, нави се, всичко точно, настанихме се и оттам се почна. Не мога да дойда сега, не знам си какво, имам проблеми с семейството, това ти, онова ти, пето, трето и накратко, в крайна сметка, изобщо и не дойде. Ние сме намерили жилище за 3 човека, хубаво жилище, искахме да живееме по-добре, не да намерим най-ефтиното. И останахме 2 човека да плащаме жилище за 3, той не дойде и така приключи всичко. И трябваше да се прибера, изгубих супер много пари и можеше да не си научил урока и пак да го направя, обаче реших да си науча урока, колкото и болезнено да беше, колкото гадно да беше. Научих си урока и оттам напред много, много сериозно започнах да си подбирам хората. Много почнах да ги анализирам, за да разбера преди да направя някаква голема крачка с този човек. И в момента са ми останали истински братия на половината ръка могат да се преборят. Това е живота. Мислете и действайте напред.